Радио Звезда 54, руско. На пръв поглед е изцяло комплектно, стоят му всички врътки, скалата не му е чак толкова разпадната, нали падем боята, то това е нормално. Заден капак си има, всички лампи са си на място, пръв поглед всичко е навключено, тук някой е побългарявал нещо, изкарвал сигурно външен говорител, този пък не е свързан, имаме индикаторна лампа, какво друго? Щепсела ми се вижда оригинален, обаче е пристъргван да влиза в шуко контакти. Идеята на мероприятието е да направим минималното необходимо, за да му чуем гласа пак да поработи за 10 минутки. Няма да правим реставрация или така нататък, защото това кой ще го слуша? Тия радиа принципно са, както казват, рафтови съкровища, защото изглежда интересно, обаче същевременно никога няма да слушаш средни вълни, защото просто няма вече станции на средни къси вълни. Освен ако не искаш да слушаш Румъния и Сърбия. Не е тествано, човека от който го взех каза, че не го бил включвал. Така че ще насвържа тук кабелите, които ми се виждат откачени. Мога да потърся индикаторна лампа, обаче съмнявам се да намеря работеща. Те от времето стареят, даже и без да са в експлоатация. И да го включим през тестова лампа, да видим какви признаци на живот евентуални има. Шасито, като гледам, не му е много стегнато. И да. Ако се чудите от какво му е кутията, метална е, не е бакелитена, ето магнита се лепи. Обърнах го така настрани, за да видя имам ли достъп отдолу до компонентите под шасито, обаче трябва да свалям тази долната част. Така че май ще е по-лесно просто да извадя шасито извън кутията и тогава да действам. Да му направя един хубав визуален оглед, нещо да не е откачено или свързано некъдето трябва и тогава да го захраня и да видя какво прави. Абсолютно нищо сменено от към кондензатори, всичко се е напълно оригинално. Единственото изключение е това копчето с потенциометъра ми се вижда българско. И познайте, счупано му е копчето. Това може да го забележите само на абсолютно всичките радиа и телевизори от тази епоха. Кордата също не е направена както трябва. Много е хлабава и ми се вижда, че не е свързана както трябва въобще, ама това е лесно, накрая ще се занимава с това нещо. Другото би трябвало да има 3 скални лампи, нали, 2, които осветяват скалата и една тук по средата да свети звездата. Не виждам кабели никъде за тях. Или са отрязани, или е този. Обаче съмнявам се да е този, понеже излиза от говорителя, запоене към говорителя. Това са 6,3 волтови лампи, те са свързани към това захранването на отоплението тук на трафа, така че мога да ги вържа към някоя лампа. Впоследствие няма да е чак такава голяма загуба. Явно някой го е отрязал кабела в дъно. Това радио принципно е много търсено от колекционерите, много рядко, много такова не знам си какво, много скъпо вече отива към 1000 лева цената му и нали, като се вгледам същевременно абсолютно нищо особено електрически. Даже ще отида малко по-отвъд нищо особено, даже е зле електрически проектирано. Това радио не е руски дизайн, то е копирано от западно радио Excelsior. Сега забравих точно модела, слагам тук снимка да го видите. Това е един вид юбилейно радио, произведени са малко бройки от него, затова е толкова скъпо, не че е нещо, нали, вау. Това тук не ми харесва. Нещо не е свързано. Може би аудиотрафа е сменен или не знам аз. Ще гледам. Ето тук от едната бобинка едно така бълче откачано. Скъсало се от някъде, трябва да видя къде се свързва и то. Включих го през тестова лампа. Имам 200 волта някъде на първия филтър след изправителната лампа. Абсолютно нищо от към говорител. Той може да е откачен всъщност. Сега трябва да се занимавам с това. Аз тук не мога да видя нищо. Трябва да сваля целият този предния панел. Заедно с говорителите и да видя свързани ли са както трябва, дали въобще са вързани. И оттам да продължим. Това маничка изправителна лампа.
Това му е аудиолампата. И за първ път, между другото, виждам такава лампа. Нали, тя е... Стъклото е в интересна форма, не е гладка, както стандартните европейски. Той Руснака се трябва да измисли нещо. Това е направено с цел вътре да държи вътрешностите на лампата. Не се виждаш. Фокусирано. Много интересно. Ето го. Това е шасито. Нали, то направо подигравка, така като го гледаш. Свалих панела с говорителите, но тази мембрана, ама много е хубава. Абсолютно чисто ново. Тук що унищожих, нали. Той изтържи. Да. Един от двата е сменен. Нали. И като гледам това и това, предполагам, че този е сменен, защото не е разпаднат. Обаче като се вглеждам тук, то въобще какво се случва тук с тия кабели? Някой си е правил някакви абсолютно и свободни съчинения. Този трансформатор ми изглежда като нищо общо с аудио. Това е, мисля, че е кадрови трансформатор за телевизор. Затова има неща, които са откачани, тук не са свързани. И това са били кабели към евентуално други външни говорители, нали, извън радиото. Защото, нали, как да има звук, то нещо не е свързано, тази букса е ужасна право. Добре, следващата стъпка да намеря схема. Да видя това как да го оправя и да продължим оттам. Така, позагледах се тук в трафа, не е кадрови трансформатор, това сега е пак аудиотрансформатор, само че от тия българските радиа Акорд 102, там 104, Лира 68 и така нататък. Поразгадах кабелите тук, свързах го този говорител единия, ето подавам му сигнал тук към усилвателя. И има някаква активност, тук от един дек. Не се чува много хубаво, ама това са лоши кондензатори, има и така нататък. Тук не гоним съвършенство. Той без това не е толкова перфектен радиоприемник. Между другото, руснаците пак обратно на света, нали, десния бутон, нали, е за усилването и намалянето, па левия е за тона. И вълните се превключват така от тук. Много интересно, това ли е радиото? Нали? Абсолютно никаква активност. Поне са му, нали, интересни вълните, как се превключват така. Докато въртиш, нали, регулацията, същевременно да штракваш настрани. Да закача тук тази бобин, където е скъсан кабела, може би това го спира. Ма чаква абсолютно нищо, пък никаква активност. Правилно съм видял още като беше в кутията, този черния кабел, който е принципно за антена, между другото, е свързан само към говорителя, а този жълтия, който беше на вид тук на топче, е принципно, нали, където трябва да се свърже високоговорителя тук към трафа. Просто са изкарали кабел извън радиото, евентуално за други говорители, но същевременно и то, нали, вътрешния пак е бил свързан. Някакви глупости, както и да е. Това се оправя лесно. Те двата тук, синия и черния, са свързани към подгрева на индикатора тук и те са то кабел е за скалните лампи. Прекъснат малко късичък така, ама това му е изхода, трябва да го удължа малко и да сложа тук някакви две лампи или една тук само звездата, която да свети. Така че, да, сега. Имам някакви индикаторни лампи, аз такива, около, които се водят. Обаче не знам точно какъв модел е била тук оригиналната, трябва да видя на схемата и да видя какво мога да нагласим. Тя, че няма светлина, свети поне да е свързана правилно, тия лампи почти никога не работят. Един път в живота си само съм виждал на един Толан оригиналната му индикаторна лампа, която светеше горе-долу. Всичко останало, особено по тия руските, никога не работят. Каква схемата тук на капака пише? Ето е 6E5S. Разрових се тук с буклуците. Ето тук намерих две. Та изглежда малко
че има живец. Така обикновено е така, тук отгоре като почернее това фосфорното покритие, означава, че е загинала лампата. Ето тук има още една. Тази е по-черна малко. Така че да ги пробваме двете, която свети по-силно, не ще сложа. Право я ръгам тук го включвам. Оставя го да загрява тук. Загасил съм и лампите нарочно да видя колко слабо аджеба свети тази лампа. Има ли подгрев въобще? Има. Абсолютно загинала. Обичайно. Какво ви казвам? Чай да го включа директно. Възможно най-добър шанс да й се даде. Ето е свет на лекичко. Ето това нищо не е. Примерно е светъл ден. Абсолютно нищо. Тази лампа трябва да свети ярко зелено, като на акордите, примерно, те, които са. Те са друг модел, да придобият представа като сила на осветеност. То така на тъмно ясно. Всъщност и за тъмна доста добре. Принципно руските са толкова загинали, че абсолютно нищо не се вижда. Ще да пробваме другата. Ето е другата. Тази от по-старите модели, които са по-изтумбените, ама същевременно електрически абсолютно същата. Никаква разлика няма. Даже като серия номер 65 са си същата пак. Ето е свет на лекичко. Да включа директно. Ехе. Айде бе, не мога да повярвам. Ама трябва, гледам право в нея. Стига бе. Тази верно живее. Добре, перфектно. Промяна в плана. Няма да слагам тази, ще сложа тази, която е с леко умряла емисия, а тази ще я ползвам за някакъв по-интересен проект, понеже е наистина вау, тази лампа е като нова. Почти не. Добре. Перфектно. Какво? Тук няма ли някоя друга да тествам още, ама мисля, че нямам такива. Изправително. Тук имам една друга, ама те са с друг цокъл. Даже не знам какъв модел е. М11, тя не е руската. Добре да, какво? Перфектно е. Totuși, în ultima perioadă, personalul din penitenciare reclamând numărul insuficient de angajați. Várja, megszállom. Láthatók elindulnak meg. 25% impuse de Statele Unite pentru importurile de De la UNCC, în rândea Всички вълни работят. Малко тихичко, защото му трябва по-дълга антена. Няма абсолютно никакъв брум. Спирам го. Няма абсолютно никакъв брум от към електролити, от към филтрация, така че конденсаторите са му добре, колкото е странно да звучи. Електролитните, нали? Не полярните, със сигурност са ликажни и са за смяна. Не е лошо да измеря напрежението на първа решетка на крайната лампа, да не се самоунищожи тя, макар че тя щеше да червенява и да прегрява, а тя не е. Както казвам, това не е реставрация, това е да му чуем гласа и да се приключва. Така че, да. Какво направих? Тук на мотката, където беше скъсана, я запоих обратно и свързах говорител. Това му беше. Радио се работи. Сега остава да оправя тук тия кабели, да си фана говорителя директно към трансформатора и да сложа две скални лампи. Било той директно свързани и запоени, без цокли, защото тези цокли са някакви странни. Тук е било залепено нещо с тиксо и така нататък. И си го сглобявам обратно.
да му направим един тест на обхватите както трябва, да го свържа горе към голямата антена. И това е. Звезда 54. Ето го вече сглобено, индикаторът е сложен, скалните лампи са сложени, шосето е фанато. Его как свети. И сега като свети скалата, нали, индикатора не се вижда. Иначе и звездичката свети. I think in Takeaway Chinese, in this podcast show, we rather not explain the Chinese grammar. Nice thing about Chinese is that so, for example, here, 肯定, you know, it's not for sure. 没办法. That is a smart choice. Go ahead. 跟我的厕所Вот, понятно, что когда в Москве эта информация стала известна, то вышло официальное заявление советского правительства, это произошло 25 июня 1978 года, где было прямо сказано, опять-таки процитирую, в последнее время в США, причем на самом высоком уровне и в довольно циничной форме, стали предприниматься попытки When it comes to answering people's apology or accepting people's apology in Chinese. 不用 不用. Ah, this is actually a... I would say popular. and also del mar, la batalla contra el
Party Internet